Фън факт за мен, който може би не знаете, но аз изключително много се притеснявам преди мое участие и под мое участие визирам партията, които аз организирам. Такъв е и случая днес, защото Темпераменто, новата ми парти концепция, която стартирахме през март месец и вече има 3 много успешни партита, днес гостува за първи път извън София. Но това, което тръгна да ви казвам е, че когато е моя парти, когато това събитие излиза от мен и е някакъв вид self-expression на това кой съм аз като артист. Имам огромна сценична треска, много се притеснявам. Наистина много се притеснявам, подготвям си музиката много по-дълго от по принцип за нормално парти. С нощи до 3 часа през нощта съм си работил по плейлистите. В момента работя върху това и съм много притеснен, защото до вечера искам наистина да дам всичко от себе си. Много съм excited, ще видим какво ще се получи, но като цяло този уикенд аз ще ви взема на едно пътешествие с мен, за да видите как протича един мой уикенд, особено през лятото, когато натоварването и заетостта ми е доста по-голяма. Всъщност да видите другата страна на това да си диджей в днешно време. Този уикенд, днес, ще станете част от партито Темпераменто в Варна, в Хоризонт. Утре гостувам и пускам в Crazy Beach в Мамая, в Румъния, за техния опенинг уикенд. От Румъния пътуваме за Созопол, където в неделя имам огромното удоволствие да бъда хедлайнер на фестивала на Екзе Beach Club и ще пускам с Амеме, с Койлопа, Джафар, така че let's go! Друго интересно нещо е, че този кристал ми е подарък от един много близък приятел. Винаги си го нося с мен, като пускам и си го слагам така на полута върху техниката. Никога до сега не е правил смущения, нали, някакви такива върху самия звук, но много красив. И тук си го прибирам при слушалките винаги. И си пътува с мен навсякъде. От тук бе! Шега е, лято е. Нена, как върви твой ден? Ами той се е слял с предния и с по-предния. Ние пътувахме около 6 часа, за да стигнем до тук, обаче мястото е абсолютно разкошно. Аз съм влюбена. И сега тепърва ни предстои яко работа, за да сетнем всичкия декор, цялата продукция. Започваме да посрещаме екипа, танцори, перформери, артисти. Въобще ще бъде страшна лудница, обаче аз нямам търпение, много се вълнувам. Аз ти как че е много красиво тук. И това е първия ever път във Варна. Да, право, не е срам, не го казвай, не го казвай. Like a virgin, touched for the very first time. Аз на този бар може по-късно да се озова за някой друг шот с кинос. Може да се джойнеш, ако искаш. Да, може би текила, ама бъде главната случка, като ето там ще бъде денчелора. В цялото протежение тук между ключовете ще висят едни часовници и ще има също ключове Темпераменто. Защо часовници? Because time doesn't matter. Time doesn't matter. Да. Не издавай повече, айде, стига толкова. То се вижда колко е... То останалото и на мен ми е... Да, ти сама в процеса ще го изчистиш и установиш. Много съм стресирана, ама да не се чува на микрофон. Мислихме, че нямаме достатъчно свещи за свещниците и търсих тази торба, която беше изчезнала последно. Беше голяма драма и се разпростя в цяла България. Да, но реално просто съм я прибрал в една от турбите. Окей сме. Добре. С Шон се запознахме в Панама, бях ноември месец миналата година да пускам за един фестивал. И те го бяха букнали него и аз само го познавам като име, нали, от продукцията му, защото е доста добър продуцент. И така на първото ни виждане беше много обран, много тих, много затворен. Нямахме кой знае каква комуникация, но в последния ден някакси така много се конектахме с него.
Много се разписахме, станахме супер близки такова по Инстаграм, разменяхме си музика и изведнъж март месец мен отново ме букнаха в Панама да пускам на Реактор фестивала и се оказа, че и него са го букнали и двамата бяхме такива, супер, ще прекараме повече време заедно и от първия ден, в който аз пристигнах и той беше вече там, до последния буквално неразделни, на плаж, аз на неговия сет бях до края, той на моя, въобще изключително богата душа, много духовен, много земен човек, много резониращ с мен и с моите приятели, с моя кръг от хора, така че нямам търпение да го видя сега. So this is my brother from another mother, Shonash. Welcome to my country. Thank you so much, brother. Thank you. Happy to have you here. Thank you so much. Thank you for having me. English for me. Of course, Okay, everything brought for me you. here. Thank you so much. Ами, уважих моето братче, но трябва да се връщаме в Хоризонт, да нагледаме процеса на декорацията. Въпреки че съм се доверил на Нена, аз съм малко перфекционист в това отношение. Трябва да се върна да нагледам какво се случва. То обувките се напълниха с пясък, изпразваме ги и поемаме към Хоризонт. Добре, всичко изглежда, че върви по план. Аз се оттеглям да си почина, да си довърша плейлистите за довечера, да направя една бърза power-nap прямка и ще се видим малко по-късно на партията. Захранваме лека положението, лека по лека. Ай, мъж! Дет се вика да ги захраня, да имат енергия. От мое ляво Койлопакис, от мое дясно Матизакис. Това са гръцките им имена. Гръцки богове предградени на Варненския хоризонт, за да направят едно освещаване на Злайското слънце. Точно днес, 30 юни, ще направим ритуал на хоризонт, с който ще приветстваме всички богини, да покажат най-красивите неща, които могат да създаде природата на всички гости. Позволите на творците Диас и Матис. Аз само ще държа ключа за вратата и накрая ще го глътна и ще остане там. Той го каза, без да има нужда да допълвам каквото и да било. Питай ме нещо друго. Не можах да се наспя, обичам да спя преди работа, нямах време. Допреди малко си оправих тук последни щрихи по музиката. Добре, едно якенце за всеки случай. Така, я да видим сега това партисю, което готините мадами от Сол Бохо ми направиха. Вижте колко е яко, хора. Ами добре, готов съм. Оп, бързи рефлекси. Часът е 11:20, аз пускам от 12:30. Нетърпелив съм, да, но едно кафенце и после джин. Малко да туширам напрежението. Както ви казах по-рано днеска, като моя парти, по друг начин ги усещам нещата. Айде да ходим! Гайс, оставям микрофона, защото вече влизаме в клуба и там ще е шумно. Така че, enjoy the party! Ден и нощ, не съм спал много, 4 часа само, но ни чака път за Румъния. Партито мина с изключителен успех, почти 1000 човека, трябва да проверя с точност. Хоризонт просто пасна перфектно на концепцията. Благодаря на всички хора, които дойдоха и танцуваха с нас. Но ще случиха много интересни неща. Включително ми предложиха брак на мен. Казах, че ще си помисля. Да, беше супер. Много съм зареден, много съм вдъхновен и нямам търпение днеска за Румъния, така че let's hit the road.
Елате да видите един диджейски багажник. Просто това ми е багажа за следващите 3 седмици. Това ми е един от най-големите pain in the ass, когато трябва да си планирам багаж за някакви по-дълги интервали от време. Да, нямам търпение за малко спа автомобил. Принципно аз си се шофирам навсякъде из България, като пускам навън, нали съм с полети. И ми е много комфортно и удобно някой друг да ме кара, но тук специално аз си се шофирам в 95% от случаите и понякога е наистина много натоварващо, когато имаш 3 събития едно след друго или 2 събития в един и същи ден. Да стигнеш от точка А от точка Б, мъкнеш багажи. Дойдохме да вземем един втори апарат, камера, защото едната изгоря с нощи от лазерите на партито. Да, и се озбахме на това много интересно място с тези пирамиди. Някаква военна зона е. Тук има много готин фар към морето. Като цяло много обичам такива места, да си оставаме така малко сам със себе си, да се заземявам. Ами на спа процедура съм по пътя за Румъния. Нямам време за спа център този уикенд, трябва да свежда малко, че лицето ми е леш. този нощен живот. Важно е след партията какво? Да се хидратираме? Да се хидратираме, да си вземем необходимата доза сън и да хапнем малко по-здравословна храна. Тук организират небезизвестния фестивал Sunwaves, който доста години наред вече се наложи като нещо много запазено, като отличима черта на Румъния и на румънската сцена. Не съм идвал все още, защото музиката е малко по-различна от тази, която аз пускам и слушам, но много бих се джойнал за експириенса, така да попия малко впечатления. Ей така се живее 100 години. Ей те моменти много ги ценя. Когато мога просто да си седна, да си почина, да се видя с Михай. Това е Михай, да си с Михай. Това е Михай от Crazy Beach. Той управлява коли и беси тук. И thank you for the invitation. Always a pleasure to have you here. Скандално? Реших, че няма да си лягам директно след партито, защото имах 1 час само. Щях да съм много крив, ако си легна и трябва да стана след 45 минути. Едно душче, подсъках си малко на телефона, че днеска нямах никакво време. И let's hit the road. Сега ще в колата и отиваме към Созопол, последния стоп от този уикенд трип. Екзе Beach Club, фестивала на Екзе. Аз пускам от 5 до 8 преди Амеме и нямам търпение. Let's go! Снощи беше супер яко, поспах тук малко в колата 2 часа, между другото доста добре се чувствам. Но на партията доста често има такива ситуации, в които някой ти носи някакви напитки, иска да те почерпи, иска да пиеш с него шотове. Мен това ми се случва системно навсякъде. Аз не пия много често, наистина. Обичам да пия алкохол, но си имам граница, не се оливам и си позволявам да пия малко повече, когато знам, че на другия ден няма да трябва да пътувам, да ставам рано, да се стресирам с събиране на багаж и така нататък. С нощи, obviously, ние не сме лягали и не исках да пия. Изпих 2 текили изпих за настроение,
Но след това последва една вълна от текили от другия диджей, който беше резидент. Черпещи хора, щедри хора. Но сега ще ви кажа един трик, когато сте в такава ситуация и искате да не пиете, но също времено да не обидите домакините или хората, които искат да ви почерпят. Взимате шота, отпивате, но реално вие не отпивате, а само симулирате, че отпивате. И те са в еуфория, на здравици неща, никой не те гледа дали си изпил шота или не. Аз така в нощи около 10 пъти симулирах, че отпивам и просто си го връщам. И ето ме, свеж като репичка днес. За разлика от оператора. За разлика от оператора. Пристигнахме в Созопол с малко закъснение, защото трябваше да сменям хотел, но това са нещата от живота. Отиваме към Екзе, нямам търпение да пускам музика за всички хора, които са дошли за последния ден на фестивала, така че хайде да ходим. Беше много яко вчера, а ме пускаше страхотна музика. Аз също съм доволен от моя сет. Най-върховното удоволствие за мен беше, като приключих да пускам и всъщност се пуснах долу при хората. И започна така леко да вали и да капе много спокойно и беше облачно и музиката беше много хипнотична. И много хубаво се изкарах. Обичам да танцувам, когато музиката наистина ми харесва, иначе съм доста голямо дръвце, ако трябва да съм честен. Благодаря ви, че бяхте част от моят 3-дневен уикенд. Видяхте другата страна на моя живот, не само това с партията и ръцете горе, ами да, станахте част от детайлите около моето съществуване. Зад кулисния живот на един диджей. Надявам се, че ви е било интересно и нямам търпение да се срещнем на следващата ни парти точка. Също така исках да ви кажа, не забравяйте Lost Gypsyland е в края на август, от 24 до 28 в Бедуин. И тази година ще бъде малко по-различно като концепция. Поемаме в една по-различна посока, смаляваме мащаба, но разширяваме възприятията, така че очаквам ви на Lost Gypsyland, за да затворим подобаващо лятото.